Добре. Тази вселена, това е от DC. Тук Батман разследва Илия. Заради действията му, разбира се. Така. Готъм. Нощ. Батпещерата е осветена само от холографски екрани. Данни. Текст. Китай. Аномалия във времето. Няма остатъчна енергия. САЩ. Масово заледяване. Прекратено мигновено. Еквинокс. Липсва. Мистер Фриз. Деактивиран. Без следи от битка. Батман стои неподвижен. Така, да продължим. Извинете, просто нещо на окото ми. Както и да е. Анализ. Алфред. Съвпадение, сър. Батман. Не. Той увеличава картата на света. Всички събития имат нещо общо. Няма свидетели. Няма остатъци. Няма ескалация. Няма победител. Някой не се бие, казва Батман тихо. Някой редактира. Еквинокс. Запис от сателит. Последен кадър. Изкривяване. После нищо. Батман спира кадъра. Еквинокс не може да бъде унищожен. Той е концепция. Алфред. Тогава какво се е случило? Батман. Премахнат е от уравнението. По-късно ще ви прочета и сцената с Еквинокс, за да добиете представа какво точно се е случило. Мистер Фриз. Няма следи от Батмобила. Няма следи от бой. Само изключена броня. Фриз предаден доброволно. Отказ от престъпна дейност. Някой е знаел точно какво да каже, прошепва Батман. Общият модел. Батман изкарва списък. Няма демонстрация на сила. Няма подпис. Няма предупреждение. Няма морална декларация. Това не е герой, казва той. Героите искат да бъдат видени. Алфред. Тогава какво е? Дълга пауза. Батман. Пазач. Най-обезпокоителното. Батман пуска времеви анализ. Времеви анализ. Батман пуска времеви анализ. Всички събития траят по-малко от секунда обективно време, но променят глобални процеси. Това означава, започва Алфред. Да, прекъсва го Батман. Някой действа между моментите. Локация. Батман налага часови пояси. Училищни графици. Случайни аномалии. Една точка се появява и изчезва. Да, тук сега, понеже съм включил, България. Да, моя герой съм го направил да е от България. Има от всякакви други страни граде. Защо да нямаме от България някой герой? Така че да. Така, България, казва Алфред изненадан. Батман не отговаря веднага.
Не. Не място. Той затваря всички екрани. Източник. Заключение на Батман. Този, който го прави, не търси контрол, не търси страх, не търси признание. Алфред. Ако реши да се намеси в Готъм? Батман. Тогава няма да разбера. Пауза. И това е проблемът. Последен кадър. Батман стои сам в тъмнината. Ако съществува и ако реши, че сме грешка, той стиска юмрук. Няма план срещу такова нещо. И за първи път от много време Батман не планира. Той наблюдава.